Защото знае, че от мен си зреш. Ще и сега има всичко, дето имам аз. Моите връзки, моите дрехи, даже моя глас. Ти си просто уникална по душа. Използвам случая да благодаря от името на всички ни, намерени с подготовката на това наистина мега мащабно събитие, както и на всички спонсори за ценната подкрепа. И Federation, мистер Цеко Мине! Моля вашите аплодисменти. Имаш любовта, разни други неща без конкуренция. Разни други неща без конкуренция. И така, уважаеми дами и господа, честито ново начало! А точно в този момент, мисля, че няма по-подходяща песен от това. Да си кажем, че от утре нашите момчета имат нужда от подкрепа и... Какъв ти град, едно кафе да хранат и всички тури, редовно влюбени и отново силно и мощно. Я да ви питам, къде е празника тази нощ? За сега Андрей Банков води. Видяхте с комфортна предина предвид грешката на Петър Гил. Внимание сега втората контрола. В втората част на сложното, технично и много истинско трасе Алберто Томба. И сега внимание, 3 секунда вече предина, 44.24 е времето на Андрей Банк. И сега внимание, предстои финалът. Okay, let's check it out here, Audrey. For the last eight. Let's see who's leading down the field. Let's check it out here. Временна първа позиция за състезателят от Чехия. Уважаеми дами и господа, повторение именно в супер комбинацията. Внимание! Дами и господа, времето на първата контрола на Вито е подобрено с 15 стотни от негатив. Внимание! Средната част на спускането му тепърва предстои. Ще видим и втората контрола. Да чуем вашите аплодисменти! И на втората контрола, дами и господа, времето на Детлигати е с 65 стотни. По-слабо от това на Ивица, очевидно много силна била средната и втората част в спускането на Ивица Костелич. Сега внимание! Okay, let's check it out. Chad leading to now the USA team, we got a Chad Ligeti is currently in 5th place. And we're waiting for Tim Jetlov. He's approaching the last gate. The US for the first Tim Jetlov score is pretty good. The team in the 5th place.
нашите стискане палци! Аплодисменти на нашите момчета! Top 3 in the third spot, representing France, Thomas Memilio Blondin. In the second place, representing Germany, Felix Neureuter. And now the first place and the winner, representing Italia, Christoph Innerhofer. Уважаеми дами и господа, букетът за заели втора позиция, състезател от Германия, Феликс Нойройтер, ще връчи господин Цеко Минев, председател на Българската федерация по ски. Уважаеми дами и господа, букетът на победителя днес за отборът на Италия, Кристоф Инерховер, ще връчи господин Свилен Нейков, министър на физическото възпитание и спорта. Ladies and gentlemen, please stand up for the official anthem of the winner. На втората контрола вече изоставането на Маркус. Витаманте по-бързо дрифт и всъщност се го затруднили. Аз не мисля, че още е много по-бързо на втората контрола. Третият от супер комбинацията вчера с много силно спускане в слава. Внимание, една 38.3 срещу една 38.06. Този ще на 26 секунди от секундата вече преди нас. Много национални гради за третия участник на супер комбинация. Това се изправя. Втората контрола е на 37.30 Оста почнува и техникати, връзка за столпа, 46 секундата и на тези финални гради. Наистина, на тези това е много трудно да се пребори с движението на Даниел и на тези академи. Дами и господа, 31 стотни предина за световния шампион от първи спорта години. Там Батинкранс, много важно сега е втората контрола. Очаквайте поредното много силно спускане за световния шампион именно в тази дисциплина. Внимание сега, втората контрола предстои. It's going to be this 151 in the 4x4
господа, Жан-Батист Гранж в всички случаи е на подиума. Въпросът е на коя позиция ще остане. 35 вече е премиерата на Райфърд Хайт. Прекрасните условия, при които ще се проведе вторият решаващ мач. Дами и господа, трофеят на класиралият се на трето място. Жан-Батист Гранж ще връчи господин Трайчо Трайков, министър на икономиката.